Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще правим един много гаден паркур. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още подобни, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако се намираме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че днес от 18.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Коя клава се? Така, стой, какво пише? Нищо ами не пише. Имаме къста ми, така че мога... Ай, те 20 раздем всички! Айде, къстам ли, къстам ли? Да, къстам те 20. Айде, отири си те 20. Те 20 аз взех. А, той е трансформ. Това го виждам за първ път. А, не, така. Се е новата тигона, тигона. Аз май имам. Майко. Само аз имам май. Не, аз. Я да я тестам. Тя беше някаква много гадна за каране. Е, Фрото, какво направи? Мате, аз съм без чекпоинти. Е, не съм си включил това. Мапа. Е, денката ми каза, ама. Да, да, гледам. Някой не слуша. Би добре, по-стара много вика и някак да се чуем. Айде! Да, добре, че денка да ни... Излитаме! Уху! Паркура, нали? О, не! О, не! Да! Определено е паркур, чакайте! Трябва да си включа мапа аз. Пауза! А, what? На къде сме? Брат, кой бе? Не сме да спрем, бе. На къде сме тука, бе? А, бе, чай, бе, ние сме наобратно, бе, брат. Къде е наобратно, бе? Това цялото нещо трябва да го минем. Ааааа! Айде! Успех, момци, тука го загазихме. Не съм, бе, аз не ме коментирам. Тука го загазихме. Yes, мина в първото. Ангел мина в първото. А, не! Fuck you. Добре, и аз минах първото. Някой мина цялото! Кой е той, бе, Емперъра? Да, бе. Пак ти бързо, бе. Я минах второто. Мале, минах. Аз няма ли чекпоинт? Скочих на майната няма си. Няма чекпоинт. Къво е с къстъм? Тука къстъм ще е много опи. Не, брат, това е много гадно. Еми, явно още никой с къстъм не ми е бил. И за малко го мина. Я съм къстъм. Ако не спра да падам, ще ми бие, да. Дома, тук има по-трудна част. Добре. А, те... Кво е той, бе? Има ли как да се скипне? Има ли как да се скипне? Не. Некой вече взе чекпоинт. Аз, бе? Взе чекпоинта? Да. Ка. Не, паднах на второто фаз. Аз на трудните неща, на по-трудните... На полица не мога. Да, верно. Не, паднах преди чекпоинта! А как да стане? Как да стане? Като се опитвам да се слайдвам. Аз накрая ще се мютна, защото ще трябва харвам. Не го любя, да. Аре, Васе, дай. Не, колата ми се... Добре. А, бас, май видях как мога да се читне това нещо, ама не съм сигурен. Точно, и аз това ти викам, че ние има шанс да успеем да го читнеме. Ма да стига... Добре, аз замах чекпоинта. Изъхни бе, Денка. О, и аз го взема. Хайде! Аз между другото ти го записвам. Уф. И аз го взех! Хайде! Леди Имперере, мина го и това с обръщането тук. Е, да, аз го минах. И аз го минах. Само, че тук има следващо е по-трудно за мен. Мисля, че е най-трудното препятствие като цяло. На 100 лен стоп. Аз ще лекна накрая. Това го направих от първия път. Не. Yes, checkpoint! Е, вие се бавате само аз ли съм? Омага, аз другото го first трайнах, брат. Не! Опа! Ма тая кола е със задно, бе. Не 4 по 4. Но аз го минах. Абе, аз зад кой съм? Зад скъла. Де, брат, скъле. Оу.
Това следващо, да бахте лесното, бе. На това тука ли сте се мъчили? Ами, на 4 опита, да кажем. Е, това не е мъчане на 4 опита. Аз го минах от втория път. Така. Добре, това не е. А то го... Първото, първият чекпоинт го мина. Тука с какво сме? С Ванче, разбира се, а не, не е Ванче, някакъв джип. А, шорт? Да. Как? Така. Опа. Поднес. Що за бълна фрона? Не, бе! Тихо, бе! Ама бързо се мина. Това тука е лесно. И тък му го казвай, брати ми си! Изсипа колата да му се не види, бе! Проклех се! Щях да го направя от първия път. Ааа, не! Чакай, как си сипах на най-лесното път точно? Да се задържа. Добре, тука съм. О, здравейте, приятели! Ей, към мина ли го, брат? До. Накрая ще го мина от момент, брат. Чакай, вина, това тука ли? Абе, не бе брат, защо е много дълъг, бат, и ти си изкусвал. Ааа, свинята се... Много е дълго, да. Той слаб, че пак... О, после имате юга класик. Там, късно това беше. Абе, скъл. Няма да го минаваш. Мале. И аз първи вид съм. Абе, то тази розова рампа не се вижда, аз с червена кола като съм. Чакаш, чакаш. Първи си. Гледай, брат! Не! Сериозно ли си изсипах от вътрешната страна, бе? Не, аз бъдете падам на рампата, разбираш. Тъпата кое е хуя. Аз пак от вътрешната страна! Вързето се качи. Не! Ти ме проклевай, брат! Защо не мога да го... На лявата страна не мога, бе! Защо не? Също на дясната! Флаг, брат, защо? Абе, как да стане? Оооо, нерви! Удри, ангеле! Емперъра го мина! Емперъра да се връща веднага, защото ще вляза у них. Падни, емперъре! Е, там, виждам те! Подаваш се! Емперъре, точно на края пазе! Ай, сипа се! Подаде се на напрежението! И сега бата и да те бута. Лоурай, прай. Идите бе, чу бе, той май на последното. Падни бе! О! О! На зеленото съм! Тишина! Тишина! Мютвам ви! Така. Тишина, спокойствие, мир и любов! Не мога. Бате, как да стане? Как да се обърнем? Ангеле! О, готови ли сте? Айде, фейл. Чакай си ръда, Василе. Ой, стой. Та не е толкова трудно, колкото си. Абе, то Василе е зад мен, бе, брат. Не бе, абе, не бе. Василе, аз ще сидя тук, докато някой да падне над мене. Виж колата ми как позиционира. Да, видях. Се трябва да обърна. Няма. Давай! Падам! Ако може да обърни си по някакъв начин, аз ще бутна на задниците. Той падна! Той падна! Ела, ела, ела долу! Давай, Денка! Давай, ние го минаваме! То падна! Не. Виж как. Няма да го мините, бате. Е, така ще направя. Аре, бе, минах го най-после, бе! Не. Имам предвид, аз ще обърна. Ето така ще направя. Има сил го мина. Е, да, бе, да. Айде! Удри! Ама чай да застана от другата. Чакай. Мене е най-много яд. Леко. Емпера на два пъти стига до там. Чакай. Стой са. Луд ли сиране? Добре, почти. Стой. Да изсипах се. Аз стоям. Аз ще го направя. О, и още две такива. Фак. Прибирам джойстика на ста. Да, тука... Прибирам джойстика!
Чуваш, че трябва бата. Избирам джойстика, вика. Е, не. Тръгнах добре. Това тука май ще е лесно. Да, следващото е лесно. Бутнеш. Трудното е чак. Е, то това няма стоп, бе. Вика, фрутра, тотка е лесно. Да, да, натам е лесно следващото. Ще откачим вече, ще откачим. Денката го мина. Ела при нас, ела при нас. Оцелей, бомба дживка! А, брат, тук какво се прави? Смисъл... Моля ви се, я... Добре, закачих се някакво. Трябва да го бъгна, тоя кокет. А, по потнали трябва да се минава човек. Така, газ. Така, горе съм. Последно, последно! Така. Бацай, чакайте, моля ви се. Моля ви се. Рано пък сега. Не, аз много се изнервих, че лефна накрая. Как ти казвам, ела при нас за вишка. Верно, жал ми е за Емперора, мате. Той два пъти стигна до там. Така, не виждам. Идаме сега. Ай, ще го мина назад, защото съм тарикат. Така, минах и следващото, йес! Мале. Тука съм. Още ли съм с бушчето? Да. Това е много шит, брат. Не бе, пребах се бе, брат. О, яс. Тигам два пъти до края, брат. Той... Тука определено ще е гадно. Айде, удри тежко лайк бутонеца! За той, че го минахме 1000 лайка да направим. И сме на 290 споделяни. Искам 669 споделяния днеска. Денка, благодаря ти! Thank you. Да. Така? Не бе! Трети път паднах. Опа! Дръж! Минах го! Айде, минах го и това, Денка, чао! Засети и само стигни до нас. На формулата съм. Само стигни до нас и ще видиш какво са. И аз го минах. Ще имаш чупени клавиатури. Аз пък... Аз пък няма да стигна никога да там. Дай, прене... Не! Не! Пубе! Ааа, да играчки! Ай, тая форма е само назадно ли? Е, на какво да е? Ева! И аз пърна. Не! Не! Пак ме, брат! Чакай бе, Денка, тука си, а това е ангел. Ангел... За какво винаги пуска се такива гадни паркури, бе, брат? Добре! Минах го! Как го минах? Дайте пуснем някакъв рейс, моля ви се. Айде! Следващ чекпоинт! Ние сме! Моля ви се, искам да поблъскам някой да има малко така. Не бе! Тука какво трябва да правя? Абе, пък ли ще се изнесем напред чекпоинта, бе, брат? Не, аз паднах точно пред платформата. О, така с мишките е много лоша идея. Ти си лоша идея. О, ясно! Пад! Фак. Сега на Васил, ако му връзва като вчера от последен да стане отново първи и втори... Нищо чудно, бах ти нагласеното. Бах си нагласеното. Васил е дължи пари. Момчета, напоследно съм, моля ви се. Падни! Падни, падни за четвърти път, айде. Цялата пада. Айде, първото го минах. Така. Абе сега, ще останем само ние двама. Ай, пак ти ще го минеш, аз още се мъча още 10 минути. Не. И аз евентуално ще го минеш. Айде, минах го! Айде! Браво, бе! Не, верно, верно. Абе, аз минах лоурайдите от първия път. Бойс! Така! Бойс! Айде! Бойс! Финиш лайн! Браво, бе! Няма финиш лайн тук. Аз имам още 3 чекпоинта. Оооо, той не е хубаво. Опа, от първия път. Не, аз ще лекна, аз ще лекна. Не, аз ще лекна. Пуши по лиш на мене, бе, брат. Не виж, че... Не знам, минах го това от първия път едното. Не, не, накрая много ти издрифт, аз през цялото време с джойстик успях да държи права линия буквално. Така, и това го направих, ръшваме го. Порте мини на мене, моля се, бързо. А, идвам. Тим Виора. И последното го направих, хайде. Къде е чекпоинта? Кажи ми, къде разкочим, брат ми? Ангел Шереве! Айде на стрелкичките съм! И още малко напред ще трябва да минеш. Нещо е такова трябва, е така, ама с малко по-голямо. Ама да попитам. Той с формулата как става? Леко са... Това не беше на финала.
Бате тук, ако е търта за вида, дай се. Не, ти смята, аз си кула, какво трябваше да направим там? Ако трябваше да се... То цяло постижение, че това го прави в момента с клавиатура само. Да, да, това е много голямо постижение. Какво така ти прави? За вой просто трябва да направиш, ама... Той е на късмет, както го каза с кула. Не, спря. Трябва ти вържи. А, какво трябва да се направи тук? Чакай. А, Василе, давай, давай, май. Ангел май си чипичичко, той не мръда. Не, бате, защо така? Точно на последната стрелкичка бях! Опа. Добре, айде! Аз съм прискъла вече. Е, са нещо е такова, трябва да паднеш. Да, няма да ги намина по нормален начин. Е, така. Ого, това ли е? Добре. А, не мога. Ясно. Не знам къде ми е това за контролера, бе, брат. Не, ама ти не се ли с контролера? Не, не съм. Бата, има ли някакъв начин да давам малко газ? Не. Last try, левка. Някаква клавиатура така на ова. Да, на ова. Трябва си ма. Другия вариант е да си включа педалите и с педалите да давам газ. Да, пробай, пробай между. Е, не, не, много ще се занимавам. Това без джойстик няма го минем. Роднете, мръднете, мръднете, мръд! Аз не знам къде ми е това за джойстика на мен. Чай да потърся батери. Отивам за батери! Отивам за батери, съжалявам. Еми няма никъде батери, не мога. Няма. Аз между другото, моята кола не е с най-низкото качване, което малко влияе някак. Аз дори не помня как съм модифицирал, какво съм казал, неки не мога. Моето е всичко. Тръгна ми джойстика! Обаче толкова и ти гуми си нова якин такова. Да, аз съм с тях всъщност. Давай бе, Бокук. Ще стане. Няма стане. Мале, толкова е полезно тук си с контролер. Чакай да ви гледай. Брат, просто ме гледай с клавиатура. Не, Васил го минава първия път с контролер, бе. Да. Падни, бе, Василе, падни, бе, сега искам да падаш. Той опа, едвам дава газ, момчето. Леле, сега ще падне. Леле, как... Абе, брато, ти... Чакай малко, кабела ми е 10 см, брат, той ми е по-къс от пишката, стой малко. Стой. Абе, по-скоро е по-голям. Паднах на черното. И после паднах от карта. Къде? Рамбата. Има ли някакви админ права в това? Бат, аз изнервих. Аз не мога да мина дори с контролер. Не, защото някакъв пич... Движете се, бе! Кои са другите двама? Не, не, никой няма админ права в Facebook. Чакай, аре бе, що не ми се... Сега ще бъдат не с хелите. Питах! Викам на другите да се движат, има двама АФК! Да бе, аз съм АФК. Ама аре мърдайте! Ми аз си свърза контролера, чакам да нещо не ще. Майко. Мръдни само колко да не те кикне, брат. Да бе, мърдам безпокон. Аре, Васко, знаеме, че падаш. Ще падне. Профил. Давай, давай. Профил. Профил. Фрото, аре, бе. Сейф. Сейф не са. Бата, ма, проблема е, че аз съм подъгъл и гледам монитора под около 30 градуса съгъл и не виждам. Това е финалния, бе, чай, че клещи. Давай, давай, сега пада. Айде, духа е са вятъра. Айде. Това не ми работи, че ти е контролер. What? Айде. Давай, бе, толкова. Падни. Айде. Давай, падай. Това да го изпуснеш, жена. Падни бе! Не! Не ще го мине. Минавам си към клавиатурата. И сега да паднеш. Да. Да не му... аре бе, некои да му... Finish my bitches! Айде! Слабай. Това беше изключително мъчително. Надявам се все пак да ви е харесал паркура. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!